Събуждам се по-рано, защото днес ще бъде доста дълъг ден. Малко сутрешен рефреш в банята. Следва шот за изстрелване с каенски пипер, куркума и джинджефил. Обикновено след всичко това отивам си взема едно кафенце и стартирам деня наистина. Преди имахме кафе машина вкъщи, обаче пък спрях да пия кафе и я продадахме. Сега пак почнах да пия кафе, но някакси ми е по-приятно да ходя вън сутринта и да си купя едно кафенце, за да мога да подишам малко въздух и да се разходя. И също така идвам да си взема колата. И започваме деня, като първо прехвърляме кадрите, които направих вчера с Студио Пункт, които са едно супер яко студио за дизайн в Пловдив и работим рамо до рамо в доста проекти. В този случай трябваше да правим снимки на брандирани от тях проекти и да им ги дам днес, защото им предстоят важни презентации, в които да включа кадрите. Правим един бърз преглед. Нещата изглеждат добре. Обикновено, когато едитвам снимки, почти 99% от случаите си пускам някаква музика. Играят гардеробата си. В принцип, като си работил вкъщи, имаме такива сладки прекъсвания от дъщеря ми. Току-що приключих обработката на снимките за Студио Пункт. Сега е време да се захвана с някои от другите проекти, които ме чакат днес. Един от които е монтаж на видео, по-скоро рил за Instagram, на популярна българска инфлуенсърка, която прави кампания против уличното, т.е. участва в кампания на по-голяма организация против уличното насилие. Тема, с която и аз бих казал, че резонирам и с удоволствие работя по този проект. Като приключа това, ме очаква и едно видео, което трябва да монтирам за Пловдивски мол, където също работихме с популярна личност за коледната им кампания. В общи линии ежедневието доста забързано, имам много проекти. Това, което ми харесва е, че са различни, всеки ден правя нещо различно, защото компаниите и клиентите, с които работят, са в различни сфери. Като работя вкъщи, имам и други прекъсвания, като това, че трябва да отида до магазина от време на време. И трябва да взема някои неща за дъщеря ми и за обяд. Време е за обяд и днес мама се е постарала. Най-основното нещо, което бих казал, че се гордея и това, за което клиентите много се радват и работят с мен, е, че се старая да съм много бърз в предаването на материалите. Снимките са готови, в момента се качват на линка и след пращам линка до 5 минути. Също важи за другите два проекта, с които работя, но в общи линии се старая да бъда много бърз и работа да върви, което е плюс и за мен, защото така и освобождавам време за нови клиенти. Много стига толкова приказки, сега се залагам за работа с останалите неща. След цялата полезна работа, която успях да свърши днес от къщи, е време за малко лайф екшън навън. Да отидам на едно много специално място за градени, особено по празниците, а именно Коледен базар Капана. Но преди всичко имаме една много важна задача. Трябва да отидем и да пуснем писмото на Соня до дядо Коледа, което ще направим пък в квартал Капана, където има специална пощенска кутия за децата и всичко изглежда супер приказно. Затова почвам да си събирам багажа, който никак не е малко. И ще се видим по пътя. Отиваме да пуснем писмото на Сони до дядо Коледа. Я да видим къде са писъмцата. Мушки имаме тук отдолу, давай. Пуснахме писмото успешно и сега се насочваме към Коледен базар Капана, където трябва да направя няколко снимки. След целият този зор днес, сваляйки файловете в нас, осъзнах, че след отиването в базара, единият микрофон не спрял да работи и не съм записвал абсолютно нищо от това, което казвам, което е доста демотивиращо, но ще се опитам да преразкажа това, което казвам, докато върват кадрите
и какво да правиш в случаите такива работи. Трябва да се адаптираме. Тук в общи линии обяснявам, че сме се опитвали да паркираме в рамките на 40 минути. Вече сме стигнали до Коледния базар, където всичко е направено супер красиво, има коледно настроение и предстои да се разходя малко из базара да ви покажа какво точно се случва. Докато в същото време направя и снимките, за които съм букнат. Тук се обяснявам, че не ми стига камера и фотоапарат, там и ще дигна и дрон. Значи хора, днеска беше един супер дълъг ден. Свършихме много работа, бяхме на много места. Семейство, бачкане, но най-накрая поприключваме. Направих всички снимки, които трябваше да направя, уработих всички видеа и през цялото това време, отгоре на всичко снимах и влог. Не очаквах да ми е толкова заплетена цялата ситуация, но мисля, че в крайна сметка се справих. Надявам се да си е заслужавало и резултата да ви хареса. Както винаги, ако харесвате това, което виждате в епизодите, абонирайте се за канала, лайквайте видеята, коментирайте, задавайте въпроси отдолу. Старая се да отговарям възможно най-бързо на всички. Нещо много важно, което всеки път забравям да отбележа и този път няма да забравя, е, че всеки един човек или бранд, който споменавам в епизодите на влога, ще бъде отбелязан с неговия Instagram отдолу в дескрипшена на видеото. Така че ако нещо ви интересува, винаги може да отворите дескрипшена и да проверите за кого става въпрос или за кой бранд и така нататък и как да се свържете с тях. Благодаря ви, че гледахте и този епизод. Надявам се да ви е било интересно. Другата седмица ще се видим пак. А сега спирам всички записи, камери, фотоапарати, дронове и отивам да си почивам. Чао, до скоро!